Така, здравейте хора, аз съм Анда и сега ще играя Танки онлайн, първи епизод. Ох, това е най-готиния сервер. Тук не ви трябва епизода да играете в сервери. Ето тук всички включени сервери са градини. И така. Слава да не се получи пак онзи бък. Дано не е като снимам да става така. Изглежда като снимам сам, като снимам по-бавно зарежда. Няма значение. Един съвет: не влизайте в сървъри, където има златна звезда. Не е нищо особено, само дето ти иска 500 диаманта да ти такова, да влезеш в него. А повечето такива глупости. Те не са хубави. Само дето ти искат пари. Ей, гад! И това е с знамена. И изглежда ние сме от отбора, който губи. Хм, 21 на 2. Няма как да спечелим. О, идеално, идеално. Благодаря за знамето! Марай се, марай! Марай се, бе! Гледайте как лага като снимам и издеха знамето. Абе, аз съм... И какъв идиот е! Това огнефъркачката е най-доброто оръжие, защото и да нагубиш, все пак печелиш. Винаги е така. Тези от синия отбор са много силни, бе. Ой, така е. Сега ще видиш ти, идиот. Така ще спра на пауза, че баба ми сега ще влезе сигурно. Така, здравейте отново. И Наталия пак иска да такова. Така, здравейте отново, извинете, досладнаха ми сестра. И знам, че на това видео доста такова спирах. Ма какво да се прави? Сестрите, досадните сестри са си досадните сестри. Ко? Остана, бе? Не съм убил един дори. Вече имам 100... Я колко умирания? 4. Повече мисля, че ще са. Значи сега, където ма бутна. Айде, бе, бай, бе. То. И сега
преди ма са бори. Гад! Гадни, сини идиоти. Смятам да играя 9 минути и нещо. Я сама ама ти не идиот. Този е много силен. Той е на последно ниво. Как ще го победа този? Ето. Ай, сега ще дома. С убийствата са много готини. С флаговите са гадни. Си има отбор, който не може да постави флага си. По някаква причина. Като стане така, натискате делти и той ви респаунва. Или чакайте някой да ви убие. Елате ми. Ой, този от кога е от нашия отбор, бе? Аз се мала, бе. Стига, Нико била. Майка ми е търлата, сини идиоти. Времето почти ми свършва. Доста бързо минаха, бе. Аз докато започна да играя. Айде. Кой искаш, бе? Да, тихо. Син идиот. Гад. И един в нашото, който също е свършил нивата. Мръсен, гаден. Пък е по-малко ниво от мен. Ай, къде? На какво хубаво място ма спална само. Ой, как лагва, никога не лагва, бе. Гледна сега, когато снимаш. Прави така. Не. Този мъртвец ми помогна аз да оживея. Колко год. Това ще е за днес. Довиждане.